Супер, че когато дойдат италианците, времето ще е хубаво. Да, разбрах, че там сега е порой. Да. Чао. Ние къв поздрав. Хей, рагаци! Здрасти! Готвихте ли се вече за идването на италианците? Да, много сме развълнувани. Тъкмо за това си говорихме в момента. А какво мислите да ги посрещнете? Абе, остави това. Дай да видим къде ще ги заведем, като дойдат тук. Разбрахме, че обичат да играят в футбол. Може да запазим изкуственото игрище за момчетата. А в това време ние с момичетата ще сме на ледената парзалка. А после може да ги заведем да плуват малко в спортния комплекс. Искате ли? Това е страхотна идея, аз съм съгласна. Аз не му казах да си вземе бански. Браво! Хайде, аз отивам да помагам на мама с почистването. И аз ще тръгвам, защото с моята пък ще избираме подаръци за София и Рикардо. Да, и аз закъснявам, трябва да Да, и тръгвам. аз трябва да Чао, тръгвам. чао. Чао! На 3 юни към 18 часа не само ние, но и много от учениците на гимназията вече нетърпеливо очаквахме пристигането на италианските гости. По стара българска традиция ние ги посрещнахме с питка и мед, от които всеки италянец си взе за здраво. Качихме се в учителската стая на гимназията, където бе подготвена малка почерпка от различни десерти. Българска баница, разбира се, и плодове. Директорът на нашето училище поздрави гостите с няколко думи. Искрено се радваме, че вие отново сте тук и това е следствие на едно наистина създадено откровенно приятелство, което искаме да продължим много дълги години напред. Щастливи сме, че сте сред нас. Искам да ви пожелая приятно изкарване, а сега за добре дошли се почерпете, отдъхнете малко и след това вече ще продължи по семейството. След това всички се запътихме към домовете си, където всеки настани своето италянче, а часове по-късно организирахме първата разходка за гостите ни в Ботевград. В тази първа вечер всички учители се събрахме в дома на Поля Дякова. Тя ни посрещна с традиционна българска трапеза. И макар гостите ни да бяха малко уморени от пътя, много се смяхме, припомняйки си забавни моменти от нашето посещение в Италия.
На втория ден от гостуването на италианците, по предварително подготвена програма, посетихме столицата на страната София. Първата забележителност, пред която се спряхме, беше храм-паметникът Александър Невски, а Цвети ни разказа няколко подробности за историята му. Направихме си няколко снимки пред него и обиколката продължи към Народното събрание. Показахме на италианците Софийския университет и паметника на Неофит Рилски. Групата от Италия имаше редкия шанс да бъде приета в посолството на своята страна у нас. Италиански посланник е развел учениците и техните ръководители из сградата и им е разказал накратко за връзките между България и Италия, както споделиха те след това. След това, отново заедно, продължихме да разглеждаме столицата. Запалихме свещички в известната руска църква, където според вярването пуснахме своите желания в кутията до саркофага на Свети Серафим. Известно време прекарахме в градинката пред Народния театър. А обиколката ни продължи по улица Витушка, която ни отведе до Националния дворец на културата. Щом пристигнахме, разказахме на приятелите си за сградата. А след това имахме време за шопинг и други забавления. Там Чочо, аз и Марк поехме вече традиционната си роля на репортери. Като хванахме микрофона обаче, всички се разбягаха и ние бяхме принудени да интервюираме сами себе си. Моето челянче казва се Клевис Металя. Неговото семейство е... Значи, малко са преселници, но мисля, че от Румъния е баща му, майка му си е италянка. Те обикалят по цял свят и той специално ми сподели впечатленията си от България. Каза, че имаме много хубава растителност, както знаем всички след периода си, в който бяхме там от 4 дни. Там растителността е уникална. Така, на италианците много им харесва българско. Въпрос имате ли, бе?
въпрос, ако обичате. Мислите ли, че италианците харесват българската природа? Да, определено. Не само природата, ами всичко останало. Всичките ястия много им харесват на италианците. Как се чувстваш сега, когато приемаш италианче в дома си? Ами развълнуван, разбира се. Аз честно казвам се чувствам задължен, нали, на моето италианче, защото те се държаха много добре с мен в Италия. Бяха много културни, много възпитани и аз изключително съм благодарен на италианското ми семейство и гледам сега да компенсирам абсолютно всичко. Имаше и малко происшествия. Пострадаха дънките на Теди от Кока-Кола, разбира се. Чакай, дай пак сега ще възпитам. Какво е това, госпожице Влахова? Защо? Малко по-късно нашите репортери се натъкнаха на един възрастен човек, който свиреше на атрактивен фолклорен инструмент. Първан Митов, както е името на музиканта, ни разказа за него. Това е инструмент, дървен инструмент, старинен. Нарича се двоянка. Само в България го има, на друго место го няма. И аз свирим от дете с него. Може ли да чуем нещо? Можете, разбира се, как не. А затова съм заснал тук. Тази песен се казва, що ми е мило и драго. В Струга града дойкян да имам. Много хубава песен. И случвало ли се да минават хора от чужди култури и да споделят мнение с вас за инструмента? Тук минават много чужденци и много ме питат как се казва инструмента и купуват от мен, но сега нямам. Аз съм свирил на американска група, която изпълнява български фолклор. Свирил съм и в един хотел и много доволни останаха, данеха ни снимки. Свирнята му направи впечатление и на италианчето. It's very strange, and but it's not bad. He has a sound strange, in fact, and stop. What do you think about it? It's very interesting. The sound is very good, and it's very beautiful. Yeah, and you? It's very beautiful, interesting. Stop. Thank you very much, boys. Към 16:30 часа се събрахме и потеглихме към Ботевград. В автобуса пък Светли хвана микрофона, за да събере впечатленията на гостите ни от София. Hello. Do you like Sofia? Yes, I like Sofia very much. What was the site you liked most? Oh, I liked to see the cathedral. First of all, it impressed me, and then the squares in front of the parliament. You have got a very beautiful square. I liked also the churches that I could see and the statue of Santa Sofia. Do you want to come in Sofia back again? Yes, I'd like to, and I would like to invite also other Italian people to come to Bulgaria because it's a very wonderful place to visit. How do you feel now while leaving Sofia? Oh, I feel really fine, and the temperature, also the weather is beautiful, and I love living here because
warm people who speak to me and tell me a lot of things about your beautiful culture and history. Okay, thank you. Hello. Hello. Did you like Sofia? Yes. Very much. Very much. What was the site you liked most? I think the beautiful park inside because there were a lot of nature. Okay. And you? The landscape. And you, Mary? Understand? The beautiful garden, me too, yes. They are very beautiful. Do you want to come back in Sofia again? Yes, of course. How do you feel now while you're leaving Sofia? Happy, but sad because you have to Go Friday. Friday. Хареса ли София? Да, аз много пъти съм ходила в София и сега ми беше по-приятно с италианците да обикаляме по магазините и така. Има ли разлика между това да посещаваш София с свои български приятели или с своите италиански приятели? Според мен не има, защото като съм с българите, аз съм свикнала, нали, с тях, но с италианците ми е някакси по-забавно, защото са много добри. Така. Да. Искаш ли отново да дойдеш в София със своите италиански приятели? По възможност бих искала, да. А когато пристигнахме, се разделихме, тъй като всеки заведе италянчето си на вечеря, но по-късно се събрахме отново при часовниковата кула в центъра на града. След дълга разходка всички се прибрахме изморени, очаквайки с огромно нетърпение следващия ден. За учителите почти нищо не сме казали. Какво ли са правили? Същата вечер италианските преподаватели бяха на гости у госпожата по български език и литература Стефка Граматикова. Купонът е бил на 6. Да, наистина се забавлявахме. На почти дамската ни компания съвсем не пречеше да танцува по двойки. Научихме италианските си колеги на едни от най-известните български песни и заедно играхме танго. Третия ден от гостуването на италианската група започна в училище. Гвоздият в програмата му бе представянето на първа серия от филма, посветен на гостуването ни в Италия, изготвен от клуб училищни медии, в който повечето от нас участват. Филмът, който кръстихме "В Италия през слънце и вода", припомни на всички общите ни преживявания в Италия и събра овациите на присъстващите. Тъй като в този първи ден от гостуването ни Италия ни посрещна с пролетно слънце, всички заедно се разходихме из великолепното, малко, но живописно градче. След премиерата на филма играхме футбол или волейбол. Игрите ни нямаха състезателен характер, просто се забавлявахме.
ето какво сподели един от нашите преподаватели по физическо възпитание, господин Фампърски, за българо-италианските ни спортни изяви. Здравейте! Какво мислите за играта между българи и италианци? Играта беше вълнуваща и приятна беше, и от двата отбора се стараха много и също гледаха да не направят някакъв проблем на противника и отбор да се контузат взаимно. И добре играха. Момчетата от Италия показват добра техника и ние имаме няколко момчета, които играят доста добре. Много внимателно играха и двата отбора и докато аз гледах матча, беше 0-0, но в последствие вече е завършил с победа на българите. С 1-0 и това беше края на матча. Коя е по-силната им страна? Футболът или волейболът? Момиченцата показаха много добра техника на волейбол. Момчетата играеха и тенис, две момченца, но другите не съм ги видял като волейболисти, но момичетата показаха много добра техника на волейбол. Да. Какви са вашите впечатления от италианците? Много. Поне моите впечатления са, че са задружни. С последният съдийски сигнал за края на футболния матч, цялата група се отправи към историческия музей, където италианските ни приятели разбраха повече за историята на нашето малко градче. Did you like the museum? Yes, I did. It was very nice, very interesting. You have a lot of story in this place. And Daisy, our guide, was excellent in explaining us and involving in the explanation. What did you like the most? Maybe the story about the ancient past and all the dresses about for women in the ancient past. I saw that the women are very strong in Bulgaria and I admire them. Okay. Tell us your impressions of Botovgrad antique history. I think that Botovgrad has a lot of history. It's not a new town, but it's still alive from the past, and it evolved in times. It was able to change in a so difficult situation along the story. Thank you. To you. Обядвахме, а по-късно момчетата отново играха футбол на изкуственото футболно игрище при зала Балкан. Без нас, момичетата, дойдоха и те на ледената парзалка и веднага започнаха смешни падания по леда. Изморени се прибрахме да се приготвим за събирането ни в ресторант Роял.
Бяхме решили да организираме парти за гостите с много танци и се получи. Певицата изпя няколко песни специално за италианците. Както в Италия, така и тук играхме заедно различни български хора, които те много харесаха. Купонът беше супер, даже се наложи родителите, които бяха с нас, дълго да ни подканят да се прибираме, тъй като на другия ден ни очакваше екскурзия до Велико Търново. А нашето барбекю в дома на Деси Ангелова бе провалено от проливен дъжд. Но домакинята веднага задейства план Б и вместо в градината се настанихме вътре, където се създаде още по-задушевна атмосфера. На път към старата столица на България, два пъти ни спира полиция. Но явно бяхме симпатични на представителите на реда, а и всичко с автобуса беше изрядно, така че нямахме никакви проблеми. Посетихме атрактивния музей на восъчните фигури, който съвсем скоро отвори врати в старопрестолния град. В него най-известните български царе сякаш оживяват пред очите на посетителите. И ние, и италианците бяхме много впечатлени. После се разделихме на групи. Едни разгледаха Царевец, други се разходиха из старинната част на града.
Макар да бяхме доста изморени, защото това бе последният ни ден с гостите от Италия, колегите ни бяха много впечатлени от столицата на Второто българско царство. Тулия, Анна-Лиса и Николета единодушно заявиха, че Търново им харесва повече от настоящата българска столица. И както ни стана практика, щом се качихме в автобуса, включихме микрофона. Обиколката ни на Търново приключи. В момента сме в автобуса на път към Ботевград. Много е горещо, въпреки дъждовната прогноза на синоптиците. Изморени сме от обиколката, но пък ни остават броени часове заедно. Затова решихме да попитаме нашите италиански приятели за впечатленията им от България. What are your best impressions of Bulgaria? It is very beautiful and it has a lot of nature. Yes, a lot of green places. It's very beautiful. And what are your impressions of Târnovo? It's a very beautiful city with ancient things. Yes. What did you see there? The castle and the museum and the royal palace. Beautiful things, really, with a lot of history. And what do you like most? The museum. Why? Because it's very funny with the people of walks people. Do you want to come in Târnovo again? Yeah, of course. What are your best impressions of Bulgaria? I love Bulgaria because it's a very beautiful state. Here there are a lot of nature and I love green fields and woods. And I love the person too. You are so hospitable and nice. Thank you very much. Thank you. Is there a historical place in Italy that looks like Târnovo? Yes, like Pompeii. Yes. Do you wanna come in Târnovo again? Yes. Thank you. What are your impressions of Bulgaria? The Bulgaria is green. It is great and a beautiful country. Същия ден в Ботевград се откри втория дефилир на духовата музика. Щом пристигнахме, заведохме италянчетата на площада. Последната си вечер заедно прекарахме в градския парк. А ние, учителите, се събрахме от директора на гимназията Даниела Колева. Анна-Лиса и Николета записаха рецептите на всички ястия, които бяха опитали в нашите домове през 4-те дни. Те се заканиха, като се върнат от дома, да съберат семействата си и да им приготвят българска вечеря. С Анна-Лиса се оговорихме за следващата ни среща, тя да разучи със свои ученици песента «Една българска роза», която много хареса. А ние от своя страна обещахме да научим известна италианска песен, с която да посрещнем новата италианска група през следващата учебна година. Естествено, защото приятелството ни през тази втора година на обмена се затвърди още повече, си пожелахме ежегодните ни срещи да продължават и за в бъдеще.
дойде и моментът на раздялата. Всички бяхме тъжни, защото не знаехме, ще се видим ли някога пак и кога. От сега започнахме да завиждаме на тези след нас, които ще продължат обмена до години. Иси, защо си така тъжна, бе, миличка? Какво ти е? И как няма да е тъжно, госпожо? Аз вече завиждам на тези, които ходят до година в Италия. Не може ли другата година и ние пак да идем? Знаете, нали съм ви обяснила, по този проект всяка година ходи различна група ученици. Няма как да са същите. Веднъж ще пренебрегнем правилата. Какво толкова сега? Хайде да го организираме някаква екскурзия. Не е нужно да е по този проект. Ако ги пуснат техните родители, защо не? Така може, разбира се, обаче трябва с разрешението на родителите. Значи моите ще ми разрешат. Не се съмнявам в теб. Не се ядосвайте, нали ще си комуникирате през интернет, нали си пишете. Пък и в крайна сметка този филм, който правим, ще бъде един прекрасен спомен и за тях, и за вас. Да, разбира се, спомен ще си остане. Аривидерчи! Чао!